Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Да кажеш не мога без цигара е все едно да кажеш не мога без инфаркт. Разберете, ние не мразим пушачите, а пушенето. Пушенето отдавна не е модерно, умирането също. Извинявайте, ама кой изпуши инструкцията за борба с тютюнопушенето? До вчера на това бюро работех аз, но вече не работя. Изгубихме важен клиент и честно казано аз издъних. 20 дни и 500 цигари по-рано бях сигурен, че ще успея. Но изглежда цигарите не ми помогнаха. Нека бъдем честни. Цигарите не ме правят по-глупав. По-кадърен съм от 20 непушачи. Разбирам, че димът сигурно им пречи, но работата в кантората те напряга. Не можех за всяка цигара да тичам навън. 4 етажа надолу, 4 нагоре, умножено по 20 цигари, че аз направо да си бачкам на задния вход. И после шефа ме пита къде си, защото няма. Опитах се да му обясня, че това е по-силно от мен, но той беше категоричен. Правилата трябва да се спазват. Еми хубаво. Но това търчане между етажите ми изяде главата. Пропуснах толкова важни неща. И макар, че никой не те съди за това, че павкаш, в един момент се питаш. По последни данни, работещите на трудов договор българи са 2 милиона и 150 хиляди. 40% от тях са пушачи. Те изпушват средно по 14,9 цигари на ден. Ако една цигара отнема средно 10 минути, това означава, че само днес са изгубени над 2 милиона и 135 хиляди работни часа. Но кой плаща за това време? Да. Не. Да, разбира се. Не. Не пуша. Да, пуша. Пуша? Не. Не, смятам, че това по-скоро разсейва. Не. Ами да, пуша. Навсякъде пуша. Пуши се, но се пуши на специални места за това. Не на самото работно място. Толерирам ги. Не ми пречат. Толерантен съм към тях. Нека си пушат, ама предпочитам да не ми пушат на главата. По принцип не одобрявам това нещо, но няма как да им забраня, защото аз съм бил пушач на времето. Отказах ги за щастие и разбирам и тяхната позиция, така че се отнасям толерантно. Не одобрявам твърдо. Опитвам се да съм възможно най-толерантна, но в крайна сметка всеки има право да си решава. Търпят ме. Налага им се. Ами ние сме търпими, така и те. По различен начин и толерантно и не зависи от хората. Напълно разумно. Някои от тях са бивши пушачи, някои са настоящи като мен. Не е редно, докато другите си работят и ти да им пушиш на главата. В принцип трябва да има обособени места. Аз със сигурност да. Не особено много. Създава проблем, да, защото много други, които са не пушачи, пушат пасивно. Естествено. Един човек като пуши, още 10 около него пушат заедно с него. Всъщност ние пушачите не сме чак толкова кофти. Може да сме малко поизнервени понякога, но това е защото сме пристрастени. Би ги отказал, ако ставаше толкова лесно. Но все трябва да има начин пушачи и непушачи да работят заедно, без да си пречат. Основен приоритет на Министерство на здравеопазването е опазването на живота и здравето на българското население. Тютюнопушенето е един от рисковите фактори, на които се обръща специално внимание и съответно се регламентира в нашето законодателство. Съгласно последните промени на Закона за здравето се забранява тютюнопушенето в закритите обществени места, в обществения транспорт, респективно и в работните помещения. Според мен преиграва с тази загриженост за здравето. Да, пушенето е опасно, но най-вече за мен. Дали ще се троя, това си е моя работа. Има направени изследвания, че хората, пушачите, по-често боледуват. Поради тази причина отсъстват по-често от работа и поради тази причина това води съответно до загуба на по-големи загуби
на фирмата или на организация, в която те работят. Тютюнопушенето е една от основните причини за сърдечно-съдовите заболявания, за смъртността от сърдечно-съдови заболявания, инфаркти, инсулти, за онкологични заболявания, рак на белия дроб, рак на трахеята, рак на хранопровода. Редица изследвания доказват, че около 60-70% от смъртността от сърдечни съдови заболявания се дължи на тютюнопушене. Познавам един човек, който пушеше като комин и доживя до 100 години. Повтарям, един човек. Тогава да спра да пуша ми помогнаха пожарникарите. Сега се шегувам, но доста се оплаших. Пушенето причинява статистика, черна статистика. Не, защото и сега го спазвам, да не пуша утре. Да, разбира се, че те ще го намалят при всички положения това нещо. Но чак за отказване, за коравелите пушачи няма да се откажат. По-скоро може да намали пушенето, отколкото да ги откаже. Не, обратно, пушачите са дискриминирани. Не пушачите бяха дискриминирани доскоро. Сега се очертава обратната тенденция. Никога около тях не пуша. Косвено вреди, но как пак казах, че ако има места, където да бъдат обособени за пушачите, това ще се избегне. Значи вече ще има всеки право на избор. Всеки трябва да има право на избор. Проведено проучване неотдавна показва, че в момента около 40% от населението на страната са пушачи. Здравейте, аз съм новият колега Георги. Още от сега искам да ви предупредя, че не мога без ябълки. Животът обича непушачите. Национална кампания срещу тютюнопушенето. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект «Информирани и здрави» по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или Агенцията за социално подпомагане.